Богатството на културата и духовноста на едно място се отчита в талантливите и усрдни хора, които там живеят, но и в броя на свещените места, които те се изградили, които поддържат и посещават. В това отношение Цариброд и Царибродско имат изключително интересна, богата и дълга история. В тези краища православието отдавна е пуснало дълбоки корени, а при всяка една трудност и неволя, хората са се обръщали към Бога, Богородица или към някой светец и са се молили за помощ. За да умилостивят светиите и да защитят семействата си и потомците си, хората са вдигали светилища до миросани дървета, поставяли в близост до селата оброчни кръстове, строили църкви и манастири. Община Цариброд се простира на площ от 483 квадратни километра. Общо 43 са населените места в общината, а свещените места са над 2 пъти повече. Според данни на известния местен краевед Цветко Иванов, само църквите, манастири и църквища са над 50, което означава, че почти всяко село има поне по една църква или манастир, докато някои имат и по 2 църковни храма. Иванов ни разказа нещо характерно за историята на изграждане на храмовете в Царибродско. Между хората, които се занимават с миналото духовно на Царибродско и в България и в Сърбия, има едно мнение, че Търнската околия, в която са съчинявали общините Цариброд, Брезник, сегашната община Търн, Драгоман и Годеч, е малка Света гора.
понеже во секо село, ако има поне по една черква, а в някои села има по няколку черкви или остатъци от черкви. Например, в Борово има само 2 черкви, но имало още 3 черкви и 3 манастира. В Смиловци има няколко, в Петралаш, в много други села. Редко е населено место, което ако няма черква, то има поне църквище или манастирище. Общото за всички черкви в Царибродско е, че повечето от тях са изградени върху основите на някоя стара черква. Другото общо е, че тия основи са открити от някои хора, които са били видовити, казват, или ясновиди, които са открили, че тамо има, на това место има черква, а другите хора това не знаят. И също на повечето места, където имало черкви, е имало стари дървета, дъбове най-често, които е трябвало да се изкопаят, и тогава в корените им са намирали останки от черковни предмети или някой каменен кръст и подобно. Това са тия общи неща за всичките черкви в Царибродско. Само в града и в непосредствената му околност се намират 5 църкви и манастири. Градската църква Рождество на Пресвета Богородица, манастирът Свети Димитър, който хората наричат манастирчето, както и 3 храма, намиращи се на отсрещния хълм, Нешково, посветени на Свети Мина, Света Троица и Света Петка. В това предаване ще ви запознаем по-подробно с манастира Свети Димитър. На юг от Цариброд, в непосредствена близост до града, се намира манастирът Свети великомъченик Димитър, известен в народа като манастирче. Разположен е в подножието на хълма Мъртвина между Борови и Дъбови гори, посветен на Свети великомъченик Димитър. Манастирът е построен преди повече от век и половина, разказва Иванов. Когато говорим за черквата в Цариброд, по-точно над Цариброд, познатото манастирче, той е Свети Димитър. Той е построен в 1870 година и той е с габарити 10,7 метра дължина, 5,35 широчина, а дебелина на стените е 0,7 метри. И тук също е една легенда, по която Мада Стоянова от Цариброд сънува, че на това место има някакви плочи и някакви църковни предмети.
Тоа е било веќе турско време и турците му казват да не бунтува народа, но тој бил упорит и на крај Турчина се согласява, отиваме, копаме горе, ако намериме тоа което кажуваш, ништо, ако не намериме ништо, ще те одрежеме главата. Тој толку бил убеден в това което санувал, отиват горе, копајат и намерат тази плоча, намерат црковни предмети и тогава се направи манастирчето. Тука таа легенда е сврзана со една работа, а тоа е че местото на кадето е посега манастирчето е било на дядо Златан Колев. И тој подари местото да се направи черква, а тој и жена му Пена не се имали деца. След като подари земјата да се направи черква, почна да му се ражда деца и баба Пена роди 8 деца. Но не само тя, и нейната сестра, която също не имала деца, и тя родила 8 деца. Характерно и за тая черква, че тя е построена в турско време и значи да османлиите са позволявали да се правят тия черкви и те са позволяви да се правят малки черкви, да не бъдат по-високи от джамиите. Това е било едно от условията. Манастирът напълно е реновиран през 1996 година с голяма ангажираност и усилия на царибродчанина Емил Соколов, а иконописите са изрисувани от художника Мичо Митич. По-настоящем в реновирания хан живее една монахиня. През 2013 година е построена нова камбанария и закупена нова камбана с тегло 80 кг, а средства за тази цел са осигурени от дарения на вярващите. Пътят до манастира също е асфалтиран, а в непосредствена близост до манастирския комплекс е изградена и писта за зимни спортове. Самият манастир представлява малка еднокорабна сграда с олтар, дълга около 15 крачки и широка 10 крачки. Покрай храма се намира хан или маерница, в който са отсядали монахините и където в сегашно време живее една монахиня, грижеща се за манастирския комплекс. Храмът се намира от западната страна на мястото Бучумет, на около 200 метра под останките от замъка от късната античност, който се нарича Кале. Срещу манастира е залесения хълм Мъртвина. Околността на самия манастир е украсена от високи борови дървета от времето, когато храма е построен, а умалителното име манастирче е заради малките му размери.
Манастирот Свети Димитар над 1 век е љубимо място за расходка на цари бродчани, а долги години хората тук се излизали за празника на труда, 1 мај. През втората половина на 20 век до 90-те години тук за този празник са се събирали стотици хора. След социалистическия период вярата отново заема значително място в живота на хората, а след реставрацията на храма 1996 година отново в пълен обем се възобновява и традицията в отбелязването на празника на манастира на 8 ноември, празника на свети великомъченик Димитър. Голям брой семейства честват Димитров ден като семеен празник, а също така има много хора, които го отбелязват като имен ден. В днешно време всяка година на празника тук се събират десетки хора. Отбелязването по традиция организира домакинът на празника, тъй наречен колачар, който приготвя обреден хляб и курбан за всички и предава венеца от цветя на следващия изразил желание да бъде домакин през идната година. Телевизия Цариброд всяка година присъства на отбелязването на празника, а миналата година домакин на тържеството бе колегата Борис Лазаров. Crkva i vernici 8. novembra obeležavaju Mitrovdan, veliki praznik posvećen Svetom Dimitriju, istorijskoj ličnosti koja je svrstana u red svetih. Praznik je po tradiciji obeležen i u manastiru Svetog Dimitrija kraj Dimitrovgrada. Sveti Dimitrije je živao u Solunu početkom 4. veka za vreme vladavine cara Maksimilijana, koji ga je postavio za vojvodu. Kada je od cara dobio naređenje da progoni hrišćane, on se na to nije obazirao, već je javno propovedao hrišćanstvo, rekao je parok Dimitrovgradske crkve Dragan Lazić. Po današnji praznik je naš veliki sveti velikomučenik Dimitrij. Velikomučenik mučenički je postradao, zato se kaže velikomučenik jer je mučen za veru Hristovu. Jer ono što treba da nam bude primer sam sveti Dimitrije jeste što treba da se vodimo njegovim primjerom kako treba da sledimo Hristu, da sledimo našem verovanju, našem učenju od malih nogu, kako smo vaspitani svi u našem pravoslavnom hrišćanskom učenju, to jeste da ne damo Boga, da čuvamo Boga, to je ono što treba da nas vodi u našem životu, tako i on činio, tako da je i postradao svojim načinom života jer je predao svoj život Hristu i sam Hristos, sam Bog je nagradio time što je postao svetitelj i naš sveti veliki Dimitrij koji je poštovan kod nas, naročito u Solunu gdje imamo crkvu Svetog Dimitrija. Po tradiciji stotinak vernika i građana okupilo se u manastiru Svetog Dimitrija kako bi prisustvovalo liturgiji i zapalilo sveće za zdravlje svojih najbližih, dodaje Lazić. Današnju liturgiju služio je njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Niški gospodin Arsenije, čiji eparhiji mitropolit mi pripadamo, tako da i uveličujem današnji praznik samim njegovim dolaskom, tako da želim da kažem da je ispunjen praznik baš kako treba na čelu sa našim vladikom koji je ikona Hrista, tako da je sve bilo u punom sjaju blagodati kako treba. Većina prisutnih vernika slavi ovaj dan kao kućnu i porodičnu slavu, tako da su na ovom mestu presekli slavske kolače. Ovogodišnji kolačar, domaćin, bio je Boris Lazarov, a posluženje kao i molitva prisutnima bilo je posno. Pa evo, treći put za poslednjih otprilike 15 godina. Pa ne znam, za mene kolačarstvo znači zdravlje mene, mojih bližnjih, zdravlje ovog grada i svih nas. Lepo je ovde, stara caribrodska tradicija, nastavljamo je sledeće godine ponovo, mladi kolačari, mlada porodica iz Caribroda, iz Dimitrovgrada i zbog toga se radujem. Sa velikim zadovoljstvom domaćinstvo slave je za narednu godinu uzela porodica Stojanov. Ove godine smo uzeli kolačarstvo zato što se naš sin zove Dimitrije. I prošle godine smo samo u krugu porodice obeležili taj praznik, a ove godine smo pozvali i naše prijatelje i rodbinu. Mislim da je to lepo, da treba svi da se na taj dan zbližimo i da slavimo za zdravlje i mir u kući. Ovaj praznik je nepokretan i uvek se praznuje 8. novembra, a u crkvenom kalendaru obeležen je crvenim slovom. Smatra se da vedro vreme na Mitrovdan najavljuje mrazeve i suvu zimu, a oblačno obilne padavine tokom zime. Izvežbal sam se već.
Манастирот Свети Димитар всяка година в дните околу празника става домакини на спортисти. Клуб Лека атлетика Балкан вече над 2 десетилетија е домакин и организатор на традиционното состезание Димитровденски пробег. Всяка година в пробега участват околу 100 редовни учасници од Цари Бруд, но и од повеќе български и српски града, а основното состезание се провежда по маршрута од градската црква Рождество на Пресвета Богородица до манастира Свети Димитар. Така манастирот во всички времена, без разлика од идеологиите и вјарата, е бил място на което хората од Цари Бруд се намирали било духовен мир, било хубава компанија за празнување.